Готвача ли скъс? Да. А? Кога ти ще готвиш за закуска? Също. Кото взима един път да готвиш бърка на другия път научи. Нулата не е това, брат. Давай. Достатъчно. На рецепция? На рецепция. Стой, стой, давай, братан, ти е руснак и нищо. Да. Да? Давай говорим по-руски. Май говори на руски, брат. И кой е окей, като има говориш на руски? И що? Що случилось, братан? Хуёво, брат, що случилось? Где эта рецепция? Ма говори на руски, бе, брат! Ние къде сме? България. Ма що ли говориш на руски? Ти ма... Вие сме в България? Ти ма лъжиш, не можеш да говориш на руски. Кад можеш говори, бе, говори ми се на руски, бе, брат, ще го забравя. Бах ти откачавахте. И да, ненормален си. Нищо ти казва две думи на руски ми казва. Да, ай, ай, давай, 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 тук сме натиска копчето. Айде. А, няма стига, направо ме умръзна вече. Къде е? Кое е това? София Запад ли закусва тук? Какво става? Аз вече закусвах, не мога да занимавам с тази. Запалка имате ли запалка, извинявайте? Не. На бара запалка нямаш. Не може запалиш, свеж автошок, нищо. Запалка? Боже, Господи. Какви хора си ви, майко. Мале, сутъра ми излезе да го пунча. И да тако почват нервите ми. Какво става, калка? Как е? Запалка има ли? Няма запалка ли, бе? Братле, сега, знаеш колко? Те от днеска няма да се плаща, защото може да знаеш какво направихте. Сега да ти обясня. Нямаше асансьор. Аз с жена ми да се катеря на 8 етаж с чупения глезен, да влизам през сватбата, да слизам надолу. Телевизор нямаше. Така, климатик и бах тима в гърба студено да се завием като куче и синах. Днеска стая няма да заплаща. Така е редно, смятам. Това беше направо извън пътя. 300 проблема наведнъж. Нямаме техник, нямаме това, бе, като няма и това, що искате пари, бе, брат. И аз се замисли. Не е на теб, да се карам, ти си рецепционист, кой си виновен? Това се предлага, това се не е... Е, кой се, кой се предлага? Никой не ми е казал, че няма да имам YouTube и Netflix. Никой не ми е казал, че няма да имам асансьор. Е, бах ми в хотела, е школа на 8 етаж, слеп до 5, не мога сляза стаята, брат. Кажи ми, това нормално ли? Е, сето се оправило за малко. Кое се оправило за малко до сутринта до 7 часа? Не говори глупости, кое се оправило? Това са неща, които ти трябваше да знаеш. Защото с Киро съм говорил и съм му привеждал на рецепцията. Има клип, как не мога се оправи с едни румънци. 20 минути говоря, аз бях рецепционист, аз. Има Жош на Руса, рани дете са друсал. Ето тук имаш бяло. Е, това не е от... Не от кой? Не от това, от кремчето не са мажа. Кой кремче са мажа? Е, с надамина тия рани. Има бочко горе, искаш да на мажа. Стане, бе? Стане, да. Аз сега си мал захват, ти бях презърнал като гущер. Дай, дай една запалка, брате, целия бутил няма запалка. Къде има отвънка, няма ли кибрид, кибрид, зебра? Кибрид! Давай, брат, давай нещо, бе. Как може, бе? Тук беше пушач нощ човека. А, не мога да цъкна финера, докато не можеш да включиш финера. А, кой е това? Леко ти ще изкараш на брата още малко в бързината и така. Запалка, кибрид няма. В кутила няма запалка и кибрид. Извинявай, моето момиче. Добре, чао. Да. Вие си не луди хора. Да се оправи стаята, защото я продължаваме за утре. И ще се разберем за сметката колко пари днес ще ви струват грешките в живота. Защото тая вечер пак съм тук. Добре. А, така, добре. Защото от 150 ще стане на 50 лева за предната вечер. Защото много големи злоби направих. Също мафията. Сега, по-друго, пиратки ли, за какво става въпрос? Слушай, сега отивам се взема огънче и това е. Ай. Няма ти запалка, Вили. Няма. Ей, майка си, бъде. Ей, да, станаха.
Тук да влияе ли в офиса на кой е това? Това на Алексей Петров трактора или офиса? Добре. Запалка имате ли? Така ли? Аз защото забравих. Ще ме извинявам, че ама пушваме за много, те не притежават нищо. Ей, бабо куц. Майка ви ще ба, мръсна да е ба. Кучето умрели!